Здравейте, приятели! Аз съм Зефир, това на мен е Крас. Ние сме от регистрацията Газарите БГ и днес ще разцъкаме малко Майнкрафт в Real Steel. Имаме нещо като пак, да не кажете, че е копирайт. Ние просто измислихме това нещо на Real Steel. Да. В смисъл, ти измисли заглавието, ама ние измислихме това да го правим. 5 човека сме. Пустиняка БГ, футболиста БГ и ние двамата Газарите БГ. Сега ще побренчмайваме. Както виждате, сме се поразвили малко. Идваш ли? Яла, да, върни се при печката. Върни се, бе. Яла, къде на там, бе? Там съм, на името чай. Не бъде мушайте ми. Както виждате, си сменихме скиновете за Коледа. Виж, ето тук почва да бренчва. Ники ти умре. Яла. Да, самих, не. Яла. Идвам да. Те всички обърнеха се в чест. Ето тук до мен почва да купаеш. Снима за Газария БГ за вирката, по снимаш ти. Не, ти сега не дели. Чекай, къде си, бе? Май намерих спаунер. Чекай. Не, обърках. С каква кирка купаеш? Добре, да почва. Копани ли? Да, аз видях отдеве от къщи. Газария БГ по-точно. Коя? Как се смени името, че бях забрал? Верно, бе. Дебела съм мака. Не, аз тръгвам из другата страна. Бати грава. Студено е вънка. Студено е? Мога, че сега че снимам. Това ви из другата страна, бара. Добре. Ти с какво купаеш дърпа? Дърпа? Аз си купавам за всичко. Аз го купавам за всичко. Ти вече стигни. Хора, правите си къща, бе. Ама ние първо купаваме да се ние живеем в мините. Ресурси, единствено тъпи. И сега като пусна зомбите... Айде им кажем, че сме на отбори. О, намерих айрон. Айде им кажем, че сме на отбори. Да, на отбори сме за време. Алекс, деката измен. Беге, Алекс, деката измен. Ние го купихме. Да, но аз купих Денис, да знаете. Алекс, деката, бе. И видяхме футболиста БГ. О, Бедрук. Супер, почва. Ти си на спална, нали? Къде бе? Ти знаеш къде е? Пусна ли ти се зомбих? Не. Малко по-нагоре се качва. Аз се не спай. Качвай се нагоре, човек. Що, какво ви става? Спалнер! Да, бе. Виж отдолу. Лъжа. Това какво е? Не е спалнер. Знам. Яла нагоре, тук почва да купаеш. Ако намерите спалнер на паяци, моя да знаеш. Качи ли се? На паяците... Виж, тук от тази страна. Ако намерите спалнер на паяци, наши да знаете. Що? Защото аз го намерих. Спалнер. Да, бе. Голям спалнер. Сте лъжи. Той лъже, бе, човек. Аз нищо. Не, аз искам да се направя, че съм намерил спалнер на свой. Тоест как ще излезнем? Не ме пука. Айде. Слагайте точка. Айде, бе. Купаеш ли? Да. Човек, купай. Човек, ще се къде. Слагайте. Затова чакай да разгледам и затворим все как ще излезе на масо буфера. Чакай също. Да, бе, ние как се разделим на отбори, като сме 5 души. Чакай, 6 човека сме на мен. Един от вашия отбор да се спусне. Не, аз се спуснах. Той беше останал. Одевай, ала добре, че се върлях. Да видя се. Къде е къща? Давай нагоре. Къде, аре? Идваш ли? Вари по мен. Да, че аз ще по-така. Та вали да си намали звука, че не си на. Не, Красо трябва да си го намали да така. Кое? Ти, звука. Аз не купам и затова А ти звука? Аз съм се го увеличил много малко. Вчера с Стеняка нещо си говоря и викам, нека чоми. Как казвам? Кацал. Не качал. Качал. Кацъл? Качал е нещо такова. Кецъл. Не кецъл. Чекай. Качал. Се съсетих и го забравих. Яла, чекай, яла. Яла. Качал. Яла за малко. Не май да не започваш. Изпуснах колко. Тук не ми Не, не си пуси яла. Яла, нали го обира, яла. Спусли кресто. пише нещо. Да надине номера. Твоето легло е тук в ъгъл. Аз ще съм. Аре, бе. Диаманти! Ял, да, бе. Ако искаш ми верай. Верно? Какво намери? Диаманти. Чекай. Само дето влезнах в шибания град. Нещо легла имате ли? Не.
И то повече от 3. За какво не мога да се изпълня? Аз се умирам. Чекай, аз ще копам. Аз ще откопам, бързо. Къде е диамантите? Долу има още. Къде е диамантите? 4. Верно ли, бе? Дай двата. Знам, бе. Що 2? Така? А, да, 2 на 2. Ма не дей. После да намерим още. Не. Къде е корично не? Дай ги. Тук много се шибам главата. Чекай, наш флаш напред вече. Ще се самоуби. Сла тук. Чакай, ял. Чай да скупа гравела, има още диаманти долу. Да, бе, верно ли, бе? Да. Лъже. Колко диаманти има? 4. Ние имаме 11. Къде е, бе, човек? Първите ми диаманти бяха 6, после 5. О! Нещо на мен заби. Къде са диамантите, бе? Къде са? Чакай. Не, как ми заби? Не ме заби. Тръгни страната на кратните. Аре, краси, верно ли си ги там, бе, човек? Да, бе. И какво, на къде са? Натам? Да. Натам? Упс. Добре, ще излезе сървър. Окей. Къде си ти? Нямам място в инвентара. И аз. Добре. Аз нямам. Изключи се телефона. Защото ми лагна. Ти? Що го изключи? То сме се изключили. Стопирай, бе, стопирай. Добре, аз спирам, пичове, за малко. Значи, почнах клипа, пичове. Почнах клипа. Значи, почнах клипа, да знаете, че и другия епизод вече ще почвам пак да игра Майнкрафт. Хора,